които го знаят. И тези, които добре разбират от жанрови трансформации, също, нали, между... Много бързо, извинявайте. Заповядайте. Я помисля. Най-напред искам да поздравя Дина, като преки е възследване за автото и за нейната чудесна студия, която би я нарекла. И е страница, която е написала наистина като дете на писател. И наистина може повече да пише от не знам колко да готви или какво. И са другите качества. Но както акото можеш и всичко, и ти наистина можеш, и тук много точно си уловила неговия портрет. Акото беше един наистина независим българин. Въпреки годините, в които живеехме тогава, и когато точно това беше най-невъзможното да си независим. Той си остана един вътрешен емигрант. Това, което е Георги Бурков навън зад границата, това е Борис Кирилов вътре в чертите на България. Само условията бяха такива, че той не можеше да каже актуалното си мнение за момента. Това, което Георги Марков написа в задочните си репортажи. Ние сме говорили, примерно, за историята в Съюза на писателите, които нямаше къде да бъдат написани и разказани, и как да се отреагира на всичките издържени, които ставаха по това време. На всички тия председатели, които се сменяха, и антуражи около тях. Всичко това, което беше Министерството на българските писатели. Акото беше напълно неясно, но нямаш къде един ред да напише. За щастие, до някъде Георги Марков успя да създаде истинската картина на българската литература в периода на комунизма. Та... Откъде да почне човек да разказва за Акото, като той наистина беше една творческа личност, която всеки ден нещо само извираше от таланта. Той не го измисляше на сила. Той даже нямаше време да го владее това, което непрекъснато отвикаше от него. Живеехме последните години наблизо, той беше наела една квартира от Панчарево. Аз всъщност оттам го познавам последните 3-4 години при 10 ноември, тогава е той. При това така го познавах отдалече, не бяхме близки. Не знам целият този период от 35-та до 85-та година, 40 години, къде какво е правил, макар че съм чел, разбира се, всичко съм чел от него и четях. И го знаех, го усещах кой е, какъв е и какво мисли, но тя, когато дойде наблизо и почнахме така да се сещаме през ден, през два, тогава го усетих като така един модерен писател, такъв какъвто би трябвало да бъде писател, да живее постоянно с литературата, с това около него и смисълта как всичко това може да стане литература.
Той всяка трябва случка по пътя от Горубнене до Панчарево в автобуса, от това се питаше, може ли да стане разказ? Какво може да стане на това? Дето Валери Петров в поемата казва, колко е изкривено, може би, съзнанието на поета, че като гледа морето непрекъснато, се пита като какво е синьо. Търси сравнението, търси образа, метафората, нещо, това, което човека на изкуството търси. Модерен писател, това беше... Жалко, че той се е родил в България, че тук не може да се прави литература. Не може, той беше един американец, беше на равнището на Стайнбек, на тия разказвачи американски, той с такава лекота, свобода разказваше и с такова асоциативно мислене работеше непрекъснато. Това беше. Аз се спомням в Гърция, веднъж там на една екскурзия писателска. Това е така ми тръпна и е малко да се измъкнем от групата, да сами да походим там в Делфи. Да видим нещо извън това, което екскурзоводът ни обяснява. И хлътнахме в една таверна, както на мен нищо ми направи впечатление, така. Мина за мина, някакви бегли неща ми останаха в съзнанието, а след време прочетох разказа се казва Светът и в източния бриз книгата, първият разказ, мисля, че е там. С такава пъстрота разказано всичко това, което сме видели в тая таверна и всичко това така обобщено, така намерен образа от малкото към от микрото към макрото прехвърлено, така направено всичко, така пластично, че аз сто пъти съм го питал, бе, ти си един далтонист, как ги виждаш тия светове, защото той наистина беше далтонист. А като четете прозата, не може да усетите, че това е проза на далтонист, който вижда само в сил. А той виждаше с някакви други вътрешни очи, виждаше света. И за околите не беше много лесен и ясен. Имаше един разказ на Тодор Велчев, Бог да го прости, където той се пишеше голям приятел, негов там морски хора, говореха за корабите, за моряците, за не знам какво, а Тодор Велчев го беше описал в един разказ как скита там по островите, цикладите, и вечер се връща в хотела, където в един мазен вестник една българска варена кокошка и такива неща. Бе, това неща не е якото, бе, той беше вегетарианец. Какъв си ти, бе, Тодор Велчев? Сончевски разказвач, повърхностни, такива епидермални автори. Отгоре, нещо така като Махрумия, много не се замисля. И сега някой, който не познава акото и прочете този разказ, ще кажа, бе, това е какъв съживогодник, който ходи по отворите да търси така нещо. По-пикантни кухни средиземноморски едва ли не. Та не е така проста работата, както за някой може да изглежда. И жалко, че не може всички неща да се това, което е публикувало. Има една блестяща новела, повест
за сръбкинята Карела Алечкович, далечно плаване се казва. Колко пъти се му ни казва, дай направи го на един сценарий, бе, това е, хайде, то не може да се каже ремейк, но Близнак може да стане на Крадеца на праскове, точно обърнато. Оттатък има един сърбин си на българка, тук има сръбкиня си един българин. Дори така формално погледнато, това може да стане филм много интересен, може, но той не може да попадне на така някакъв сериозен режисьор, пък и нашите режисьори не четат много и книги, и литература, и сега пък и че не четат. Сега само един интернет и гледат и Фейсбук и така не стигнах до този текст. И аз дори си мислех така някога, ама да се промениха много нещата. Сега да го направя човек и сега сюжетът е хубав и защото вътре е една чиста любовна история има, която накрая завърша пак като в Кралица на Праскови. Пак нещастна в финала си. Пак с един разпад завършва всичко като балканските ни истории и любови и какво да не. И сега може да стане, но сега няма кино. Сега виждаме какво се прави. Second hand. Всичко, което киното и телевизията на Америка и Холивуд и това се отказват от нещата, сега ние ги възраждаме и ги правят. И викаме голям успех при прикритие или там, не знам какви си. Няма климат. Това е за съжаление. И акото е жертва на това, тази бездуховност, всъщност на обществото, няма и читатели. 2 милиона от тия емигранти, които изчезнаха, заминаха, между тях поне е имало 100 хиляди души, които са чели на времето и са купували книги и са се интересували от вестници поне. И точно тия 100 хиляди души ги няма. Сега са при уикенд и галерия. Да, нищо оптимистично не може човек да каже. Не знам какво ви чака нататък. Тук сега съм от това поколение вече отдавал. Но вие младите как ще се оправяте? Ще има ли литература? Ще има ли писатели? Нататък. Сигурно ще има. Писатели ще има. Ще има, да, читатели ще има. Защо мислите, че стомилики читатели не са останали в България? Тази сме такива, които останали в България. Ами, Бог, ние сме дедуцирани. Не ги обещам, ще каже през погледа на Сярчо. Той да каже. Ами, ние понеже тук скъсо сме и от организаторите, да трябва да кажа аз наистина и от името на Скъсо нещо, но акото не обичаше Скъсо, той като в ония вид, където открили ресторант на Луната и кухнята била много добра, но нямало атмосфера. И акото ви, че в този вестник няма атмосфера. Аз не знам подробности, той не е разказвал защо е напуснал Стършил, но разправи и там разбира се, че тогава Бумаран Стършил беше 43 души.
В момента същия ОПЕМ го правим 5 човека. Да, беше орган на ЦК на ВКП. Издание на ЦК на ВКП. Орган беше работническо дело, това е издание. И... има някаква разлика. Но... сърби, като идваха от ИЕШ Белград, викаха, бе, това не е вестник, бе, вие сте Министерство за комунистатия, бе. И тия 43 души, за които нямаше място на страницата на Стършел, наистина повечето от тях се занимаваха с интриги и с сплетни някакви там. И акото в такава атмосфера, той не може да вирее. Аз си спомням, че точно бях много горд, че са ме назначили на работа. Аз там няколко години обикалях около редакцията, бях стажант, нещо. И докато накрая ме назначат и се прибирам един път вкъщи, така, много горд, че вече на заплата. И Ахото беше у нас и вика, абе ти бягай колкото може по-бързо стъжо. Викам, чакай бе, днеска ме назначиха. Та вика, писателя няма място в вестник. И се оказа прав. Но не послушах съвета му. И... Тази на Стратиев даваше същия съвет. Ема Стратиев го послуша. Да, много хора да ви казват. Това е, аз много харесах тия видео от живота на някои, които Джина е извадила и може би ще ги пусна в Стършел така като резултат от тая конференция, поне в някакъв вестник да излезе нещо. Можеш на 21 март, когато на рождения ден, нещо като напомняне за нея. Не, просто да се спомене, че имало такава конференция, защото аз не знам тя ще бъде ли отразена някъде и изобщо. Да се надяваме. Всички са стършели, все от стършелското тръгват. Ами, хумора и сатирата даваха една възможност да се кажат някакви критични думи да. Тогава, по това време. Ако Борис Абрилов беше сегурно американец, щеше да е като Стайнбек, но дали Стайнбек щеше да бъде на нивото на Борис Абрилов, ако беше сегурно в България? Така че... Сега, ако ме позволите да се завърнем малко за малко към програмата, защото всъщност извън програмата ми се струва, че е по-важно, но